Здравейте, вибонцили и YouTube. Аз съм Дани и в момента съм жаден и гладен съвсем много. Това е Диаприм и ние оцеляваме в Roblox. Чакай, той къде са калашика е Диаприм, т.е. с къде снима, а не къде говорим. Да. Оня дето е с големата картечница, вече пръсто бута на Диаприм, ако не му даде храна и вода, е Дани. Или този, който има 9 пълнител с калашник. И този, който има 586 патрона на картечницата, Да. 589 патрона. Нямаш. Толкова. Имам. Почти сме в милитарен архив. Дано намерим някому пръсме водата. Дано да намеря вода и храна, защото умирам. След малко съм бил. Еми ти като... И нещо бе, бързо ми трябва вода и храна, бързо. Нали ти дадох? Дай ми още. Нямам, къде тя взема? Хилта ми изчезва. Нека на 3 секунди съм. Ето ти Bloodbug. Къде ми е Bloodbug? Нека бех взел Bloodbug. Айде! Какво? Дилитам. След малко съм дит, бързо. Аре, ти спринтвай, тук има село. Сега, тате! Майко, хилта ми изчезва. Падано. Умирам. Нали ти дадох преди малко вода, как умираш? Ами, свърши. До тук, айде, и тук няма вода. Горе, ела тук. Ма има. Пайкилер ще ми помогне. Нема ти помогне. Тук има ядение. Мъртъв съм. Аре, лапа, има ядение. Айде, мъртъв съм. Аре, ла към мене. Май ще взема на картечницата. Ще направя гроб. Айде, яш. Това ли ти трябваше ли вода? Вода. Какъв, майко, голем мъжец. Бре, айде ла към Айрфилда. Мен още не ми е свършил водата. Като ти е взе даже след мене. Защото аз съм адреналин. И аз умирам. Следвам, ти ме ги доноси. Да бе, да. Ти донеса нещо, ще ни. То тук нема. То тук е пълно зомбита. Вижте ти. Охо, 2 са даже. Али, колко зомбита? Ти ще му бие, бе. Ще пръскам главички. Бързо. Ти търси и ти. Видях човек. И Не аз- тръгвайте с него. И Нямам кръв. аз умирам, аз вече нямам. Аз видях човек. Браво. Няма колко Ти ми. даже видиш шиите ми на земята, защото и аз умирам. Той ги е обрал, айде да го настигнем да го убием. С какво, като няма и вода? Ела там тръгна напред. Може да е обрал си. Ние нямаме вода. Аре, от далечно разстояние ще го. Ето го. Дай да го убим. Къде е, бе? Бивай го, ти си. Ето пред нас е, бе. И аз те виждам. О, цяла армия. Верно! Цяла армия са. Да, Бягай, ето той е екс-мастър. Къде си? бягай. Къде Назад. си? Ела, Бягай. към колата. 4 човека са. Къде си? Ето ги, сега ще ги пръстаме. Чакай се. Бягай, бе. Бягай. Ще ги пръстам. Ето го. Бий Той съм. мен ме пръсна. Убий го, бе. Убий ги всичките, бе. Убий ги. Он мен арми, какво се вика, ей. Он мен арми. Убий ги, бе. Да, бе. Още ли? Не съм ги бил. И той умре. Не, аз умре. И той умре. Он мен арми, бате. Какво да приказвам? А ти мъртъв ли си? Не, он мен арми. И да. Аз съм мен арми, бе. Какво да приказвам? Аз убих 5 тука.
Майко, хайде, това са толкова ли сява, аз бех на едно живот и ги убих всичките. Тук има две картечници, ще ги взема. Чай видим дали има патрони тя. Охо, картечница. Дали не съм права? Кое килето е, майко, колко съм. Айде, как не можа да ги убиеш? Аз ги убих всичките. То тук Не е знам, човек, той има нападателния с МК 48. аз ги убих всичките тук. Има още един при тебе. Къде? Не знам къде около теб. Откъде знаеш? Я излез от групата, левния бъд. Чакай, че копира неща. Левния, бе. Айде, ливиме. Две картечни фили. Аз вече ги убирам патроните, че те ще изчезнат. Гледай тук какво меленце стана. Чакай да снимам принт скрин. Гледай. Тия батеги с калашник. Видя ли, че не трябва да се майтапат с мене. Ама те бяха 4 човека и аз съм. Петима беха, какви 4, после ще видим на клипчето. Те всичките стреляха у мене и ги убих. Как става така ти не можа? Ти не можа да убиеш един. Трябва ли клипа? Сега ще го спра.